Здравейте, прекрасни! Това е обща енергия за всички от вас, които са достигнали до това видео. Днес нямаме избор на камъчета, както обикновено, така че тук питаме какво трябва да пуснете от живота си. Вземете си това, което усетите, че отговаря за вас. Може и цялата енергия, може и само една малка частица. Картите показват, че вие сте изключително справедливи като хора. Много мразите несправедливостите и нечестностите, както към вас, така и към околните. Но много навътре приемате, когато някой се отнесе несправедливо спрямо вас. Това е нещото, което основно трябва да пуснете, тъй като това се отразява на вашата нервна система, психически, дори и вибрационно. Това ви вреди, когато очаквате останалите да се държат с вас, така както и вие с тях. Трябва да приемете, че хората не винаги са добри, не винаги са справедливи, така както сте вие, и да го приемете просто. Не очаквайте от хората това, което и вие им давате. Това е основният урок. Също така, това понякога ви се отразява трудно, когато взимате някакви решения. Дали ще сте максимално справедливи към останалите или не. Това също трябва да промените, защото пречи само единствено на вас. Научете се да поставяте себе си на първо място. Тъй като по справедливостта е точно, че доста често поставяте останалите пред вас. Което също не е окей. Човек трябва да поставя себе си на първо място. Дори и да сте родител, трябва да поставите отново себе си на първо място. Дори и пред децата си. Защото ако вие не сте щастливи, няма как да бъдат и децата ви съответно щастливи, когато майка им, например, не се чувства окей. И така. Това трябва да се научите да промените в себе си. Спрете да очаквате от околните това, което трудно бихте получили от тях, и да си го слагате на сърцето, защото той направи така, аз направих иначе. Желая ви успех и до скоро, целувки!